Виждаме топката как влиза 1 метър зад гол линията, съдията свири, че няма гол. Голяма изоляция, още повече, че в другите спортове има много технически решения на такива ситуации. Защо не се приложи и тук? Изцяло на това разчита, защото там е шайба малко. Изцяло видеозапис, спира се матча, гледа се записа и вече се взема съответното решение. Да, това е супер смешно, някаква допотопна такава. Дайте да се върнем в факли да светят на стадиона, за да не виждат хората какво се случва. Само аз не очаквах от тях такова нещо. Ушким... Ма много е глупаво това. Да. Изключително глупаво е това. Просто неразбираемо. Следващия хит ще бъде за тях. За FIFA. Въпросът е по-ли ти FIFA, къде ме пипа? FIFA. Нещо от този сорт. Почва ми идва. Аз може ли да се включа с текстове? Може, Козел е идея. Тя е отворена организация, да. Може, кой както иска. Поли, ти пееш народна музика, нали така? Да, завърших тази година музикалното училище тук в София с профил народно пеене. На тия момчета как им се нави? Ние си познаваме, предложиха ми и реших да участвам. Малкият Гатузо и той пее. Ами не, в не жонглирам с топката. Така ли? А Чико ли пееше? Да, Чико. Това също беше още един знак към хората, че е пародия, тъй като аз съм музикален инвалид. Аз имам чувство, че в България, като се прави някаква песен с цел пародия, се получава винаги някакъв зверски хит. Обратен ефект. Да. А смятате ли, че това ще стане летния хит? За по-малко от 4 дни има на 40 000 гледания в YouTube и в V-Box. Не може да минете нинчето, тя има от господари на ефира 45 000 гледания. Чакайте да влезем и ние в господари на ефира. Тогава става страшно. Да. Добре. Играеш ли ти футбол иначе? Играл съм преди, сега се занимавам по-скоро с лека атлетика. Всички сме колеги в една работа, в една фирма работим, но... А каква е фирмата? Какво работите? Софтуерна компания, продаваме софтуер. Цъкате софтуер. Не, но съм бивш футболист. Бивши спортисти са събрали да... Не, защото много така с топката това. Да, доста е трудно. Беше ми доста трудно, защото в офис не го бех правил това нещо, обикновено на стадиона. А вие в офиса на фирмата? Нещо такова, да. Района. Собственика на фирмата? Как се отнесе към... Или и той участва в песента? Не участва в песента. Финансира ли снимките? Или? Не финансира. Значи, аз финансирах снимките и общо проекта ни излезе 7 лева. Браво! Аз мисля, че е 5, бе. Не, двете въвозели и 2 комплекта червен и жълт картон с свирка. А въвозели откъде взех? Въвозели от Враца чак. Вече продават ли се в България? Тъй като бяха свършили тук. Бяха свършили в София. Значи тук се продава, вече се продава. Има бизнес в това. Много хора търсят, между другото. Въвозели? Да. Сега е много популярно. Изпълнителите се оплакват, че трябва упори, за да се развиват. Виж, 7 лева. А кой снимаше? Снимаше също колега от фирмата, който с това си се занимава. С една камера? Принципно. С 2. Си супер профи това с 2 камери. Един човек с 2 камери? Не, 2 души бяха с 2 камери. Има и такъв ефект дори. Той си минава с камерата пред другата камера. Просто търсихме забавното. Като има и истински неща в клипа. Истинските неща са мен ми изглежда доста по-професионално направено от доста клипове, които сме гледали в този жанр. Момчето с това се занимава, което снима клиповете. Той е към нашия PR отдел в фирмата. Имате ли идеи за бъдещи проекти в този формат? Имаме идеи. Какви са ви бъдещите творчески планове? Мислим да съберем някакви пари и да ги дарим на държавата. 7 лева по леви. Тъй като пенсионната реформа, разбрахме, не върви. Предишното правителство, и така. Може би искате да се пенсионирате към 85 годишна възраст. Ние няма да имаме избор, като гледам. Тя си расте възрастта за пенсиониране, трудовия стаж си расте, така че някъде към 85 може успешно вече да се пенсионирате, за да може да изкарате около 2 години в пенсия. Максимум. Не виждам повече. Добре? Това е, нали? Това е, да. Що няма бъдещи проекти? Имаме бъдещи проекти, но те ще станат... На стойност 10 лева. Това вече вдигаме бюджета. Да. Очакваме приходи от YouTube. На певицата платихте ли на певицата? Или не? И тя така? На драго сърце. На драго сърце какво? Участва ти без пари? Да, се познаваме.
Добре, благодаря ви за това участие. Ние също благодаря. Това беше Събуди се с EBF. Ако искате да бъдете заедно с нас, утре точно в 7 на същия канал. Thank you.